Много силно. Ако не можеш да регистрираш топлината, много е горещо. Що така, бе? Трябваше да направим всичко, когато България ще взема това кутия, къде е разпределено. И дистанционно на телевизора си гледаш все едно, както гледаш виж. Не гледаш без да ползваш компютър. Както се казва, че било малък. Happy birthday! Happy birthday! Good. Къде сме? Видя тук все на кухнята. да, 6. Има наота. На здраве! На здраве! Спрете да говорите лоши мръстийки работи сега. Внимателно. А само образ, няма звук. Значи мога да си говорим с Пенята. Можете, да. Говорете си. Говорете си. Сплитате си косите двете. О, Боже. Ще реят и почват. На здраве. И от тия здраве. скерове големите къде са. На здраве. На здраве. На здраве. Състояние ли си да снимаш още? Да, нали? На здраве. И Пеню па е пораснал. Обърни камерата така. Да, тогава ще ставаш много на широко. Не. Пеню, клекни малко. А, така. Сега си дойдохме на думата. Леле, какви маси, какви вкусоти, какви чудеси. Уоу. Искам да кажа нещо. Стьопа все още трезвен. Стьопа една ръка. Мен и проработи. Трябва да спазваш. Капон витамин да разчитаме, ще умрем от трезвеност. Габи, наслаждавай се на вечерята. Всичко ще се оправи вече. Вие го направихте, каквото има да се направи. Всичкото вече е свършено. Аз съм една френска ламба. Много елегантна. Здраве на всичките. Живи и здрави да сме. Чичо Гаро да е още толкова жив и здрав. Дай Боже. На здраве, мили дами. На здраве, на здраве. Кажи на български. Чак. Say it. Чака. Again. The other one, the other one. No. Чака. Чака. We love you. Масата на ловците на сърни. На здраве! На здраве! На здраве! На здраве. Салют. На здраве! На здраве! Салут! Здраве! Леляни, почетната дама на тържеството, пушка сина си. Стьопа, клекни малко, бе! Майка ти те прегръща. Много си пораснал. Не харесват никой. Това беше. И пак ме фана с Настьопата чаще. Ти няма си признаеш, ще кажеш, не бе, тя само прилича на нея. На здраве. Мръвка. Браво. Мръвка е Вкусно ми е съдърче. Ям. Мъже родопчани, той има родопска жилка. А, така. Да. Голям да пораснеш, жив и здрав. От село Петково му е жилката горе. Това не. Виж къде са топли тук на огъня. Огън. И весето се топли там.
А тук е тинейджърска слаш детска градина. Хай! Хай! Кажете хай на Чичо Гаро и на Леляни. Здрасти! Хай! А там е тея трактористката. Какво правиш ти пак на трактора? Хай! Аз съм видеооператор и като се снимам сама никога не излизам слабичка, ама да знаете, камерата слагала 10 кг, иначе нищо ми няма. На здраве и от мен, Чичо Гаро, жив и здрав да си, Лело, Ани и ти, много ви обичаме. На здраве! Ама що без чаша? Това искам да знам, къде ти е чашата? Ами няма време. Това е малкият грил с големите мръвки. Борис Гушев каза, хубаво, не казахте го, изкарайте го вече отвътре човек. Маса за резане. Мъжки му абети, най-сладко. Двете гуми ги оставих долу на асфалта. Стаси, където е шефа на шефа от партия си. Чакай, виждам. Сега ще направим един полукръг 180 градуса. Голяма компания, голямо парти, голямо нещо. Е, така се правят спомени. Ей, иди да танцуваш, мами! Не, тия работи са. Това се помни. Това са хубави неща, защото... Клиф и Барбара. Супер! Аз съм върта непрекъснато. Срещнах малата позата, черни очи как маслини. Бяха черно право конче, чужди думи той ми рече, в любов ми се отрече. Go, Barbara, go! Бяла роза ще закича, роза с бъдете, но пази се ти, пази се. Бяла роза с бъдете, но пази се ти, пази се. That went right through the Хайде бе, дами! Ани, що се знаме, Ани? Ами се много ви гледали се вас, като пяна. Иначе обичам да играя. О, душичка мила. Да празнуем челата на всичко отгоре. Песента е бяла роза. Тези са червени, ама те били за обич. Чакай малко! Ласка! Айде сега високо! Опа! Бяла роза с росата ще закича. Давай! Че да и да научиш малка. 4 красиви горски нимфи. И едно малко бомбонче. 5. Бяла роза ще закича, бяла роза с бъдете, но
Красив народ. Това е. Каквото е да ми приказват, по-хубаво българите няма. Снощи вечер на чешмата срещнах момък до позната, в черни очи как Да гледат и да се учат как се танцува хорал. Българско. Внимавам! The whole day through, just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Georgia on my mind, a song of you comes as sweet. Да не има доказателство, че го обичам. Кой било от вас тялпа? Hi guys! Say cheap! I'm talking to you.